Здравейте на всички, казвам се Таня Бюрк и днес ще ви представя един продукт, който е абсолютен пробив в сферата на регенеративната медицина. Сега само да се споделя екрана и започваме. Окей. Това е пластират Хикс 39. Както казах вече, това е нов подход и абсолютно без конкуренция наистина. Продукт, който активира стволовите клетки. Сега ще ви дам малко повече информация за този продукт. Но тук преди да започна, искам да изясня, че това е презентация от представител на марката. Аз съм представител на марката LifeWave и тази презентация няма за цел да дава медицински съвети на когото и да било, или този продукт също няма за цел да лекува, да диагностицира и съответно да дава на съвети на човек какво да прави, когато има някакви здравословни проблеми. В такъв случай просто се обърнете, моля ви, към вашия личен лекар. Става въпрос, тук ще говорим за клетъчно стареене. Клетъчното стареене започва на 25 годишна възраст, колкото и да не искаме да е така. На практика ситуацията е следната. С напредването ни на възрастта, нашите стволови клетки започват да намаляват пред това да драстично. Когато сме деца, когато сме се родили и сме още много малки деца, много млади, на 20 годишна възраст, ние имаме огромен брой стволови клетки. Те са над 1 милиард. А стволовите клетки, това са клетките, които лекуващите ни клетки. Тоест, това са нашите войници, които отиват и поправят всяка една друга, всеки един проблем, който може да възникне в тялото ни. Сега, вижте, на 30 годишна възраст те намаляват с 60%, а на 60 годишна възраст до 90%. И това е просто ужасно. LifeWave успя, благодарение на работата на Дейвид Шмидт, който е абсолютен феноменален човек според мен, е абсолютен гений, успя да създаде продукт. Това е пластират X39, ето така изглежда това малко пластирче, който буквално кара тялото ни да започне да произвежда нови здрави стволови клетки, чрез което той се възстановява и се връща, буквално връщаме младостта ни. Няма друг продукт като Хикс 39 на пазара, той е доказан с клинични тестове, безопасен за употреба, 96% има ефективност, доказана с клинични тестове, изключително достъпен и е патентован. Това е патента на продукта, може да го намерите на сайта. И всички клинични тестове също могат да бъдат намерени, за който се интересува. То, както казах вече, продукта има доказано действие в над 80 клинични теста. Какъв е този уникален пептид, който издига стволовите клетки или който увеличава стволовите клетки? Това, което прави X39 е увеличава производството, сигнализира на тялото ни да започне да произвежда така нареченият меден трипептид, който е DHKCU пептид, който на практика е отговорен за това да дава сигнал на тялото да започне да произвежда повече здрави стволови клетки, млади, нови здрави стволови клетки. Оттам идват всички тези ползи, които сега ще видите тук. Повече енергия, по-добър сън, драматично облегчаване на болката, това мога да го потвърдя, намаляване на бръчките, спортно представяне, т.е. по-издръжливи сме през спортно, намаляване на белези, заздравяването на рани става наистина много бързо, имаме най-различни случаи и обновяване на младостта като цяло. Т.е. ние се връщаме буквално годините назад биологично. И това е абсолютен факт с този продукт. Т.е. обръщаме възрастта. Това не е анти-ейджинг продукт, а е продукт, който обръща възрастта. Това са моите резултати. Те са през всеки един човек различни, за това, че вашите ще бъдат други. Аз имам много по-добър сън, повече стабилна енергия през деня. Кожата ми стана много по-сияйна, по-стегната, въпреки че вече наближавам 50-те. Растежа на косата ми също имам много нова коса, здрави ногти, белези намаляват, болки в ставите изчезнаха и така нататък и така нататък. Възстановяването ми е много по-бързо от преди. Тук ще ви покажа още няколко резултата. Такива има много, може да влезете в интернет и да намерите каквито искате резултати с витилиго. Вижте при тази жена преди и след буквално обръща процеса на старение по естествен начин, т.е. ставаме по-млади, както казах.
Имаме 4 възможности да си поръчате този продукт като клиенти, като преференциални клиенти, преференциален клиент плюс или амбасадор на марката. Така че обърнете се към човека, който ви изпрати тази презентация, не губете време, започни твоето преобразуване още днес. Ако сте получили презентацията от мен или сте попаднали на нея случайно, т.е. свържете се с мен, с най-голямо удоволствие ще ви съдействам да започнете това уникално пътешествие към по-младо състояние, повече енергия, повече жизненост и по-малко болечки, дори да кажем никакви болечки и по-добър, по-здравословен начин на живот. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам успех на всички и до скоро. Чао, чао!